Всички спринтьори бяха готови за старта, но този олимпийски финал на 100 метра за малко да не започне. Действащият олимпийски шампион Линфорд Кристи беше този, който тръгна твърде рано, фалстарт, но британският спринтьор не е дисквалифициран, защото тогава на летните олимпийски игри през 96-та фалстартът се наказваше само с жълт картон, така че всички отново застават на старта. Напрежението вече се покачва, пистолетът гръмва и изведнъж нов фалстарт. Спринтьорите не могат да повярват. Някои от тях вече бяха пробягали почти 70 метра, включително Донован Бейли, световният шампион и най-голямата надежда на Канада. И за трети път атлетите се връщат на стартовите блокчета. Сега целият стадион е затаил дъх и този път стартът трябва да е истинският. Пистолетът гръмва, но изведнъж всичко се превръща в хаос. Отново е действащият олимпийски шампион Кристи. Този път той е виновен за фалстарта и сега е дисквалифициран от финала. Точно в този момент Бейли осъзнава нещо. Най-големият му съперник вече го няма. Това е неговият шанс и най-после състезанието започва наистина. Бейли няма най-добрия старт, но започва да ускорява все по-бързо и по-бързо. След 3 фалстарта, които можеха напълно да разбият концентрацията му, Донован Бейли печели олимпийското злато и поставя нов световен рекорд.